Здравейте, намираме се в село Ръжево Конаре, община Калояново, област Пловдив. Изключително близо сме до... Ето виждате. Искам да ви покажа сметището, което в отговорите на РИОСВ Пловдив се твърди, че това е бившето сметище на Ръжево Конаре. Обаче виждате в канала колко се изхвърля. Отсреща има едно продължение. Тук има още, което се запръстява явно в адрома, е избутвало, за да има повече място. Което на мен ми показва, че явно тук общината и в лицето на кмета имат ресурса да избутват боклуците напред, но нямат ресурса за цялостното им почистване. Качвам се по-нависоко да видите, че реката е точно отсреща и при един евентуален дъжд мръсотията, която е от тук, от канала, продължава, филтрира се през боклуците и се влива директно в река Стряма. Снимаме също и от високо. Ще видите просто мащаба на това сметище, и което е още по-интересно, че има табела, която показва, че е охранявано от Делта Гард. Делта Гард, която е приближена на един определен политик, който се явява голям радетел за хората. Ето виждате колко е близо река Стряма. Ето как